Цветница, Лия и вълшебното цвете. В гората, окъпана от пролетното слънце, птиците пееха щастливо, а денят започваше. Излезе Лия, весело момиченце с венец от цветя, който танцуваше на главата й. Тя носеше малка кошничка, пълна с върбови клонки и диви цветя, набрани с любов. Около нея селото се пробуждаше. Съседи се усмихваха и украсяваха портите с панделки. Лия затича по пътеката към бабината веранда, където прегръдките бяха по-топли от слънцето. Днес, прошепна баба, е цветница, денят на вълшебното цвете. И очите на Лия светнаха. Историята запали мечта в сърцето й. Искаше да намери това цвете и да зарадва всички. И така, с крачки пълни с надежда, Лия тръгна към шепнещата поляна отвъд дърветата. Но ох, едно бълбукащо поточе и препречи пътя, весело и палаво. Точно тогава жабче с синьо листо, като на метало закваква: "Следвай камъните!" Лия прескочи по тях, а цветята в полето сякаш се покланяха, докато минаваше. Пеперуда с криле като стъклопис прелетя до нея. "Насам", прошепна тя, по аромата на липа. Пропълзя през тунел от храсти, сърцето й топтеше с вълнение. После — светулки. Те танцуваха пред нея, като мънички фенерчета, осветяващи пътя. Излезе в полянка и ахна. Езеро като огледало блестеше пред нея. Златна рибка с дъгови люспи изплува и каза: "Цветето цъфти на острова на слънцето." Бързо като вятъра, Лия върза клони и лози и построи малък сал. Преплава езерото и пристигна там, където цветовете бяха по-ярки, а въздухът магичен. Стадо елени с добри очи я посрещна. Един дори и се поклони. Мина под арка от рози, розови, златни и червени. Ароматът й галяше като прегръдка. И там, в средата на поляната, стоеше цвете, което блестеше като звезда. Лия протегна ръка. Пръстите й изтръпнаха, щом докосна сияйните листенца. Цветето заговори. "Защо дойде, мъничка?" "Да донеса радост", отвърна Лия. Въздухът зажужа, цветето светна още по-ярко, трогнато от нейната доброта. Изведнъж то се умножи. Пъстроцветни цветове избухнаха като дъга. С ръце пълни с магически цветя, Лия тръгна обратно, оставяйки следи от светлинки. В селото хората се събраха. Очите им грейнаха, щом видяха Лия като пролетна фея. Тя раздаде цветята едно по едно, а усмивките разцъфтяха като самите цветя. Скоро всяка врата и порта бяха украсени. Селото светеше от радост. Баба я прегърна силно, а в очите й блестяха сълзи като утрина роса. И, о, чудо! Цветята никога не увехнаха, останаха свежи и сияещи като вечна пролет. Същата вечер, край огъня, Лия разказа историята си, а всички слушаха в захлас. От този ден селото създаде нов обичай. Приказката се разказва всяка цветница. И сякаш благословени от нея, нови, невиждани цветя започнаха да никнат наоколо. А Лия стоеше с венеца си с усмивка и смях, под дъга, сътворена от собствената й доброта.